Сети се за последния път, когато ходи на кино и театър със семейството си или приятелите. Как беше? Или пък просто си помисли как ти и приятелите ти обичате да слушате музика, а сигурно и да ходите на концерти. Във всеки от тези случаи ти избираш какво да гледаш, слушаш или четеш, а творците свободно избират какво да изпеят, изиграят или напишат. В България преди 1989 година обаче ситуацията е била коренно различна. В периода от 1944 до 1989 година България се управлява от Българската комунистическа партия, която упражнява политически и идеологически контрол върху културния живот в страната. Това включва всичко от филми, музика, изобразително изкуство, литература, та чак до архитектурата. Тоест, това, което хората могат да гледат, слушат и четат, е съобразено с политическите и пропагандни цели на режима. Нека сега видим как точно БКП направлява културния живот на гражданите. Културната политика на Българската комунистическа партия минава през 5 етапа. Първият започва с преврата на 9 септември 1944 година, когато дошлият на власт Отечествен фронт започва политика на репресии срещу дотогавашния културен и обществен елит. Хиляди интелектуалци, учители, юристи, лекари, аптекари, журналисти, архитекти, инженери и да продължим нататък, духовници, писатели, поети, театрали, университетски преподаватели, музиканти, художници. Хиляди такива хора са безследно изчезнали, осъдени или затворени в концлагери. В контраст с свободните общества, където всеки има право да изкаже мнение, в комунистическа България се въвежда строга цензура. Това означава, че много литературни произведения са забранени, защото техните послания се възприемат от новата комунистическа власт като неподходящи, опасни и дори упадъчни. Във втория етап партията започва да налага собствените си разбирания за култура и изкуство. Тези разбирания естествено са съобразени с основните принципи на властващата комунистическа идеология. От гражданите се очаква просто ето така да приемат, че всичко, което режимът прави, е безспорно правилно и добро. За разлика от демократичните системи на управление, комунистическата държава отнема на хората свободата на словото. Единствено режимът има право да определя кое е истина, а гражданите, които се противопоставят на властта, са наказани строго. Основен за литературата, киното и театъра става жанрът социалистически реализъм. В книгите, филмите и постановките главните герои са най-вече хора, които трябва да изградят комунизма. Например, работници в заводите и на нивата, войници, строители. В края на 40-те и началото на 50-те културата е почти изцяло възхвала на тоталитарната идеология на БКП. За гражданите се организират множество задължителни масови прояви, например манифестации, панаири, беседи с социалистически културни дейци и литературни четения. Строят се огромни паметници. Същевременно партията не позволява на независимите творци да работят свободно. В трудови лагери са затворени без съд и присъда редица интелектуалци. Дори граждани, които се увличат по западната мода, така да я наречем, слушат упадъчна музика, така да я наречем, или четат забранена литература, излагат себе си и семействата си на риск, защото властта не спи и следи всичко. Третият етап бележи края на управлението на съветския лидер Йосиф Сталин и промяна в културната политика на страните в комунистическия блок. След средата на 50-те години, вече при управлението на Тодор Живков, БКП сякаш намалява натиска и започва да позволява повече независимост на творците и повече достъп до информация на гражданите. Това обаче е привидно и неудобните на партията интелектуалци продължават да имат доста труден живот. Същевременно, творците, които пък се придържат към партийната линия, биват обгрижвани и се ползват с много привилегии. Например, скъпи вещи, пътувания в чужбина, близки отношения с партийните лидери. Това се случва посредством система от така наречени творчески съюзи, например съюз на художниците, съюз на писателите и така нататък. През четвъртия етап културната дейност в държавата е управлявана от Людмила Живкова, която е дъщеря на Тодор Живков
и един кръг от приближени до нея интелектуалци. Това довежда и до леко отпускане на контрола върху културната сфера, особено след средата на 70-те години. По план на Живкова и кръга около нея, България пишно отпразнува 1300 години от създаването на българската държава. Построени с сгради като Националния дворец на културата в София, мемориални комплекси в Шумен и Добрич, някои от които за съжаление са просто в окаяно състояние днес. Държавата изразходва огромни средства за тези строежи и за грандиозни културни мероприятия, изложби, манифестации, заснемане на филмови суперпродукции като Хан Аспарух. Целта на програмите на Живкова е едновременно да се отпразнуват символите на българската нация и да бъде изтъкната водещата роля на партията и социалистическите идеали. Людмила Живкова умира през 1981 година, а мащабните й програми не намират продължение в петия и последен етап от управление на културната сфера през социализма. През него БКП, разбира се, не спира да се стреми да контролира културния живот. Но приближаващият срив на източния блок и стъпките към демократизиране дори на СССР, известни като перестройка, правят задачата все по-трудна. Въпреки че животът на творците е труден през целия социалистически период, ограниченията на партията не успяват да заличат напълно независимата мисъл. Критични към партийния строй писатели като Радой Ралин, Блага Димитрова, Константин Павлов и още много художници, композитори и други творци работят през целия период на социализма. Това те правят, разбира се, въпреки постоянната цензура, налагана от партията. Тя не допуска излизането на неудобни за нея книги, филми и друго изкуство. По същото време много емигрирали българи стават известни с изкуството си зад граница, където не са ограничавани. Такива, например, са художникът Христо Явашев, известен в цял свят и днес, както и писателят и журналист Георги Марков и неговите задочни репортажи. Това са кратки есета, които той чете в ефира на забраненото тогава в България радио Свободна Европа. Само да напомним, че Георги Марков е убит в Лондон през 1977 година. Виждаш, по време на комунизма е имало ограничения дори за хората на изкуството. И като имаме това предвид, хайде сега да видим кой е отговор на следния въпрос за свободата на мнението през онова време. Кое от изброените е било разрешено на гражданите по време на комунизма? Оглеждаме сега внимателно отговорите и всъщност тук е лесно. Разбира се, че верният отговор е В. Вестникът Работническо дело е основна пропагандна платформа за БКП. Той следва стриктно установената партийна линия. От друга страна, всяко изкуство, което критикува режима или се определя като опадъчно от комунистическите власти, е забранено от режима и често става недостъпно за гражданите. Както вече разбираш, независимото изкуство по време на социализма, това, което не е било одобрено от властта, е можело да струва на създателя му доста скъпо. От 1944 до 1989 година партията води политика на държавен контрол върху културната сфера. Изкуството се използва от режима като пропагандно средство за възвеличаване на комунистическия идеал, вместо като автентичен начин творците да изразят себе си. И как ти се струва това? Доста различно от ситуацията, която познаваш тези дни, нали?